Събота при вечер гледате предаването Извън шаблона по телевизия СКАТ, както обикновено традиционният коментар на професор Георги Илинчев Попов в третата част на финала. Господин професоре, сега да ни кажете, гледали сте, предполагам, последните ни така броденици с Народното събрание. Видяхте, че преди една седмица попитах Делян Пеевски всъщност сготвят ли се кадрови промени в ДПС и защо само той говори от тяхната партия. Нека да го видим това видео и ще го коментираме. Господин Пеевски, да ни кажете, текат ли кадрови промени в ДПС? Станахте единствен говорител. Защо? Моля ви се, дайте, това е разговор, който няма никакво отношение в момента и за какво защо да го говорим. Да не, не е важно. Няма такава тема. Как няма такава тема? Кой ги прави темите? Добър ден, колеги. Добър ден. И Пеевски, успех сте постигнали при разговор. Всъщност ние живеем в държавата на Пеевски. Голямо разкритие. Не, то не е разкритие, то е констатация на база на това, което наблюдава. Значи, господин Пеевски определя дневния ред на парламента. Одеве би излезе, той като народен представител може да поиска почивка от името на парламентарна група, само че той нареди на председателя да излезе в почивка, нарежда на Кирил Петков какво да прави, нарежда на Денков какво да прави, казва кога ще се пише конституция, казва кога ще се приема конституция, така че, скъпи уважаеми колеги журналисти, и вие, и всички, които бяхме по площадите през 2020 година, кошмарът се случи и живеем наистина в страната на господин Пеевски. Това е благодарение на перфектната работа, която свършиха Продължаваме промяната и Демократична България, които го легализираха и му дадаха така нов заряд на такъв като господин Пеевски, като господин Борисов да контролират състава и притеснителното е, че докато господин Пеевски прецени, може би до тогава ще има правителство, ако няма, разбира се, необходимата гражданска енергия на площада. Текат ли кадрови промени в ДПС? Видяхме, че Пеевски се превръща така в говорител, в лидер. Какво става? Нямаме и да имаме. Няма изненади, не. Видяхте видеото. Направи ми впечатление това, което каза Станислав Балабанов от Има такъв народ. Ние живеем в държавата на Пеевски и на Борисов. Те решавали какво да се случва? Аз така не съм много убеден, че живеем в държавата на Пеевски. Ако гледаме парламентарния театър, гледаме това видео и слушаме тези хора, четем сайтовете и вестниците, ще мислим, че те решават. В края на краищата и ДПС си има почетен председател. Почетният председател няколко пъти се доказа. Беше извън политическия живот, дръпте се, изведнъж избухте, каже няколко изречения леко несвързани, леко философски и веднага всичко се разсвърчава. Така че господин Пеевски беше наречен от една журналистка моделът кой? За да скрие моделът кои? Кои стоят зад господин Пеевски? Преди години, когато господин Пеевски беше наречен моделът кой, неговите дългове бяха в пъти повече от неговите активи. Голяма част от начинанията, които той поемаше като Будка и други медии, те не се рентирах. И все пак господин Пеевски съществуваше като политически модел. Проблемът е, че ако нещо му се случи, аз не желая нещо да му се случи, защото той е по-разумен от останалите. Другите просто им личи, че са разумни. Веднага трябва да се намери нещо, което да го замества. Той просто е персонификация на модела. А кой създаде модела Пеевски? Който създаде модела Пеевски, това е сложно създаден модел, който се е развил. Разбира се, дълго сме говорили как е възникнала тази партия, как е възникнала и идеята да се променят имената на българските турци. После за ДПС, разрешаването ДПС да участва, нали, в политическия живот. И това е идеята, с която е създадено ДПС, да бъде балансьор. И в случая пак е балансьор. Видях ли поредния театър, който направи Христо Иванов с Ахмед Доган, семейния приятел на неговата майка. Това видео е изтъркано да го гледат хората. Който да го е гледал, да го потърси, нали, Мария Бойкикева за семейния приятел Ахмед Доган. Направи един театър, стартира се един цирк в държавата с протести, блокиране на улицата, с едно правителство, което беше добре работещо правителство. И мога да кажа какво беше успешно на това правителство. Беше за мигрантите, за престъпността,
редица от олигарсите, които бяха крали чрез масова приватизация, чрез неплатени данъци и друго, си получиха до някъде заслуженото. Разбира се, оставиха ги да избягат. Първо ги пуснаха да бягат, после ги търсиха. Така че господин Пеевски е абанация, той е просто нарицателното на едно зад колисия. Той е много удобен като човек. Има здрава психика, външността му е подходяща да бъде такъв човек. Започна да говори повече отпреди. Еми, какво да ви кажете, другите... Според вас следват ли кадрови промени в ДПС, това, което всъщност го попитахме, защото наистина той ми стана говорител. Еми, дали следват кадрови промени, това няма никакво значение. Господин почетният председател... Няма, какво? Да, докато го има почетният председател, всичките други са войници. Както имаше син на народа, войник на партията, те са точно това останалите на самото ДПС. Сега господин Пеевски има и зависимости. С глобката има лепило. Тя е и закована допълнително. ДПС ли е лепилото? Ими ДПС е лепилото, а зависимостите са пироните. Според вас... Се казва единия пирон Магницки, вас... другия се казва парапет, третия пирон се казва къща в... Барселона и всичките тия пирони заковават, всеки държи някой с нещо друго. Пред вас, но... ГЕРБ и ДПС имат ли интерес ППДБ да седат отпред, а пък ГЕРБ и ДПС да си възстановят старата и незабравима риторика в Народното събрание и да си управляват те? Те нямат избор. За ГЕРБ е корпоративна партия. Началото, когато създадоха първия ГЕРБ и 2009 година Бойко Борисов беше премиер, министрите бяха преобладаващо хора на господин Прокопиев. След това се случиха пак аранжирани бунтове, да не ги с манипулация на цените на електромерите, дойде правителството на Орешарски и след което пък дойде правителството, което пак ДПС помагаше. Там бяха патриотите, но ДПС помагаше на това правителство. И тогава се случиха хубави неща, така че ДПС винаги е лепилото, лепилото на всяка сглобка в България и това идва от Държавна сигурност. Голяма част от видните фигури на ДПС са агенти на Държавна сигурност. А казвам ви, че топ агентите, това са агенти, които не са български, те са и на руските служби. Отварям една скоба, руските служби не са службите на Путин. Срещу част от предишните руски служби, лобито на Путин води война в Русия, за да оцелее. Тази не коалиция, тази сглобка, както я наричат, може ли според вас да се окаже по-здрава от всички останали? Абсолютно, че се окаже по-здрава, защото допълнително... И да издържи на всичките предизвикателства до край. Но какво ще следва от това нещо? Значи, две неща. Не можах да го кажа, ми зададохте бързо въпрос, извинявайте. Първото, първото нещо, което е, докато е са демократите на власт в Съединените щати, е необходимо да има такава сглобка. В момента ние играем на една игра, ние лъжим, че сме се скрили някъде, ние се виждаме, американците се лъжат, че не ни виждат. Те абсолютно знаят какво става. Тук е назначено едно правителство, което формално е пронатовско, по-европейско и така нататък. Разбира се, старите руски служби имат влияние върху това правителство, ние ги виждаме, че те се мятат наляво надясно. Това е първото нещо, демократите в САЩ. Второто нещо, което е най-силното лепило на сглобката, това са грантовете от Европейския съюз по плана за възстановяване. Има ли пари за кражба? Има ли често разпределение на порциите в сглобката? Това правителство ще остане. Това е най-голямата сглобка. Допълнително изливат туткал върху нея. ГЕРБ обявиха план за справедлив преход за корупционни убийски. ГЕРБ обявиха това нещо, те и бяха тръгнали. На времето Гешев направи едно такова изявление. Аз не му повярвах, разбира се. Не вярвам на български политически елит, но голяма част от олигархите, които украдоха българския народ, които ограбиха предприятията и ги унищожиха, да не им изрежда в имената, или бяха вкарани в ареста, заведени дела или избягаха от България. Ще продължи ли колелото да се върти в това правителство? Ще видим ли Мария Габриел като министър-председател след известно време? Колко? Почти дойде момента. Какво ще стане там? Според вас. Еми, сега ви казвам, много сили крепят сглобката. Освен, че всеки е закован с компромати, с финансови конкурс, сексуални, да. Другото, което е... Другото... нещо, което си мечтаеха, всеки да си знае добре мястото. Ти седиш тук, ти седиш там.
този е по средата и никой нищо не мърда и не правиш нищо, без да ти го кажеш. Са им дали клиповете, това присъди... Това ли е в момента, което се случва в българския политик? Точно това, се случва. Така че ние може би има вероятност, така вече давам около 50%, да видим Мария Габриел. Тя е огледално копие на Кирил Петков. Огледално копие. И тя е родена в България, напуснала България, взела е чужда култура, идва като чуждец тук, идва като мисионер, като просветител. Ма знае ли проблемите, които се случват тук? Тя почти не е живяла в България. Бе, тя и да е тук, трудно ще ги разбере, да ви кажа. Така че не е голяма заслуга. Няма типичното българско излъчване. Не, аз не говоря за българско излъчване или не, но различни хора разбират проблемите различно и това най-общо на демокрацията. Всички имат право на глас, обаче не всички разбират проблеми. Най-лошото на демокрацията е, че всички имат право на глас. Ми, наистина е лошото. Защо? Еми, в края на краищата, както се развива съвременното общество, дискриминирате нещо. Да, става дума, че увеличава се неграмотността. Ето това, което говорим, 20% ученици, функционално неграмотни, 40% до тях. Еми, имате мисията да, а те имат да право се борите да с това нещо. Другото нещо, аз познавам хора, които не могат да разсъждават, те отиват и гласуват, те имат право на глас. И в края на краищата, още един пример ще ви дам. Бил си скоро ученик. Извинявай, че ми е хвати. Ако има един много добър по математика и всички други сте на средно ниво за четворка, дадат задача и усреднят отговора на другите, на 30-те останали ученика или на този много добри един отговор, кое е по-вярно? Мич, отговора на умни, отговора на експерт. И това е още и в Народното събрание. Също това във теорията на надежността го има. Ако имаш два паралелно работещи канала и агрегата, или три и повече, ако те са с по-малка надежност от 0,5, то цялата система става по-ненадежна, отколкото ако един. Правили сме тук с психолог, сме коментирали темата защо, как и за какво гласува българина. Вашето мнение не съм го чувал. Как гласува българина? Че в момента е актуално. Аз съм го казвал многократно, моето мнение. Значи човек трябва да гласува с главата, той гласува с сърцето. Още повече, че сърцето му е напомпано от виртуалната реалност, която от телевизии. Какво лошо има в това? Хората усещат, предават си послания. Да, може да не са правилни, но все пак. Казах го, не са правилни. Ми ако гласуваш неправилно. Сега хората гледат. Според мен е по-лошо въобще да не гласуваш. Защо да е лошо да не гласуваш? Защото да имаш право. Ама после тия хора, които не гласуват, най-много се оплакват. Най-много обясняват. Те имат право да се оплакват. Нямат право да се оплакват, защото не се гласуват. Добре, айде сега да отидат тия хора да гласуват, да ги кажат да гласуват, да минат гласовете през машините. Това си личи от записа на Руди Гела, си личи, нали, Кирил Петков, как са направили ала-бала с президента и машините. И от тук нататък абсолютно е ясно. Добре. Сега ти наливаш вода в машините, а тя после произвежда някакви резултати, защото има хората. Ние му го обясняваме по този начин. Колко според вас от хората изслушаха целият този запис и го анализираха по начина, по който трябва? И изслушахте ли го целият запис? Не. Значи този запис е много дълъг, разбира се. Ако има време да го изслушаш целият. Изкараха няколко неща, които са чули там. Кой го изслуша целият този запис и разбрах какво всъщност се говори там? Аз разчитах, че нещата, които ги изкараха, гласовете бяха истински. И от тази истински, както казва премиер, дали, Кирил Петков, и тези истински гласове, дали, по тях разбрах, те извадиха журналистите нужното. Те свършиха работата вместо мен. Не вярвам някой да го е манипулирал. Истина, голяма част слушах... Каква беше целта на този запис според вас? Не казвам нищо. Просто според... Вие имате поглед върху начините, по които се действа в такива ситуации. България има три лобита. И в момента тези две от тях са се хванали в сглобка. Третите са изключени. И предполагам, нали, което ако президента Радев, който е свързан там с един кръг на един българо-руски бизнес, ще кажа Георги Гергов, вероятно тези хора и пък и други хора, може да има някои, които пък обичат България в службите, и да стоят зад Василев, Радостин Василев, и да са помогнали това да излезе. Това много помогна на българския политически живот. Аз съм му признателен. Той осъзнава, че е направил нещо голямо, но хората не разбират, че е направил нещо голямо, когато го изкара този запис. Както казва един професор, 80% от хората са дъ. И Иво Христов каза, 80% от хората са дебили и те гласуват. И това е лошо. Когато гласуват 80% дебили, аз не считам, че е така, но какъв ще бъде резултат от изборите? Те ги манипулират,
първо на ниво хора, манипулират. По-ниско културни, възрасти хора, млади хора, хора без опит манипулират, манипулират ги по най-различни начини. След това фалшифицират изборите и края краищата се получават и резултати, които никой не иска. А толкова ли е грешен модела на сглобката според вас? Толкова ли е вредна тя за България в момента? И ми, какво да ви кажа? Вие имате ли сценарий как ще изглежда, как щяхме да изглеждаме в момента, ако я нямаше тази сглобка? Е, не може, защото в края на краищата има международни спогодби и ние сме в американската част. И в резултат от това, че сме в американската част, трябва да изпълняваме проамериканска политика. И нямаме право на избор. Просто политиците трябва да са такива. Ако не, ще стане нещо и ще ни сложат други политици. Ние нямаме право да решаваме нещата. Ние не можем да бъдем като една Украина, един Орбан, на който и папата му помага, и където всичко е пълно с чужди инвестиции. С корейски, японски, германски инвестиции, предимно и други. И при нас няма чужди инвеститори, ние сме изключително уязвими. Така че си играе един политически театър, както Баца казваше, лъжем ги с 200. В момента пак лъжем с 200 посолството, бивши ченгета, бивши комунисти. И купуваме не от Русия газ, то от руски посредници купуваме, правим най-различни неща, които удовлетворяват и всички. Защото ние сме натовска страна, унищожаваме енергетиката, удовлетворява Русия. Унищожаваме енергетиката, удовлетворява и глобалистите. Тези, които управляват Европа. Добре, да свърши ли нещо правителството? Така, промени ли се вашия живот към по-добро? Нещо не се ли случи, от когато има тази сглобка? Не сте ли чувствате по-добре? Е, значи сглобката е значително по-добре от четвърната коалиция, където участвах и Има такъв народ. Когато за няколко месеца се взеха 15 милиарда. И когато се говореше за батерии, за разни други работи, хора без... А за служебното правителство, да ви питам? За служебните правителства, които бяха някои? Значи, те не бяха... Най-страшното беше четвърната коалиция. Не забелязате ли, че Радев обяснява, че България е по-добре, когато има служебно правителство, когато е със редовно избрано правителство? Всичко е каша, хаос и... Ако от неговите любимци продължаваме промяната, наистина служебното беше по-добро. По-страшно правителство от това няма. Предизвика инфлация, взе 15 милиарда дълг, за четвърната подписа загробващи договори. За четвърната коалиция ли говори? За четвърната коалиция говоря. По-страшно от това няма. На Радев правителството бяха по-добри. Пак бяха с военни. Просто в България по времето на Радев управляваха военни. И премиера Гълъб Донев е завършил военно училище. И вице-премиерите, съветниците, всичко от военното училище е изкарано. Вие сте млад човек. И все пак по-възрастните, които са служили, те знаят по-военно училище. И това беше използвано, както ГЕРБ отначало беше МВР партия, милиционерска партия. И то много просто. Като завършиш милиционерското училище, има някакви книги, където се записват дневниците на завършите курсанти. Като фанеш книгата, знаеш, тия са пенсионери след 20 години, проверяваш ги и си правиш веднага местни структури. Така че, но жалост това беше. И ние нямаме добро правителство. Няма човек, който да е патриот. И нашия елит не може да се самоочисти. България не може да се оправи. Валентин Вацев каза, че е нужен термидор. Това е след Френската революция, като са почнали безумиците. Така започнаха безумиците след 10 ноември. Нужна е сила отвън. Нужна е сила отвън. България няма тази сила. За съжаление, западните партньори, Западна Европа е по-запартер. Америка управляват такива, които я погубват икономически и национално, започват се такива процеси, така че никой няма да ни помогне. Какъв е националният интерес на България в момента? Значи националният интерес на България е първо икономически, икономиката. Второто нещо, това е националният капитал населението. Хората да остават в България, младите да се женят и да правят деца. Що не искат да правят младите семейство, да нямат семейство, да не искат деца? Има една статистика, която ще представим утре. Това е малко цинично звучи, казвал съм го 5-6 пъти, като преподавател, откакто махнаха казармата, мъжете и жените в университетите сядат отделно. Правил съм снимки и съм молил за разрешение да покажа тези снимки. Първите три реда жени, ги нарича момичета, над 18 години. Последните редове мъже. С бради, разбира се. Така че плашат и афганистански студенти. Второто нещо, което е глупавия 12-ти клас. 12-ти клас. За жененето има един период. И този период е
от 19 до 24 години за дамите, след това за мъжете до 28, след това не ти си изкажен и се насила. Ама това натрупваш партньори много, натрупваш много опит. И се прибираш вкъщи, когато има такъв брак, сяда се на партньорка, съпруга, която е била с много мъже. Ти сядаш един, който си бил с много. И просто между вас няма магия. Добре. Благодаря ви много за това участие, за този коментар. Продължаваме утре по същото време, но остана днес време. Но има още важни неща, които може да кажем. В предизборна кампания сме, така че да спазваме и това нещо. Благодаря ви много. Коментар на професор Георги Илинчев Попов. Предаването Извън шаблона. Гледахте ни по телевизия СКАТ, с нашата програма и централната емисия новини.